Здравейте, сега ще обясня тази карта, какво означава едно пътуване да има 75 минути валидност и до 3 превозни средства. Надявам се, че се чува, малко е висока музиката тук. Имах такъв въпрос и реших, че може да е интересен на повече хора. Това е карта за транспорт Т-Касуал, включва 10 пътувания. Има и други карти, които включват най-различен брой пътувания, но тази е най-често срещаната, специално за туристи, на цена от 11 евро и 15, мисля, че така излиза около 1 евро на едно пътуване. Когато се качваш на автобус, на метро, на влак в зона 1, която е 25 км радиус около Барселона и обхваща целия град, че е извън него, трябва да пъхнеш в машинките с стрелката напред картата и ти отчита отзад едно пътуване. След това, ако речем пътуваш по-далече и трябва да прехвърлиш автобус, като това може да е второ метро, ако си започнал от метро второ метро, може да са 3 метролинии, може да са 2 автобуса и 1 влак, може да е влак и автобус. Вариациите са всякакви. До 3 от тези типа превозни средства и трамвай, макар че трамвай по-рядко се ползва, може да прехвърлиш в рамките на час и 15 минути или 75 минути и ще ти отчете само едно пътуване. Всеки път, когато се качваш на втория и третия път, трябва да пъхаш отново картата. Отзад няма да ти изписва още едно, ще си седи както си е. С първоначално отбелязаното, когато приключи, най-отдолу ще пише титул Escogat. В този случай има 2 пътувания, но може да попадне зад тези букви. Просто ще изписка, че е невалидна, ако си изчерпал 10 пътувания. И единствено, което стана да добавя, че от метрото на летището не важи тази карта или другите карти. Единствено Ола БСН включва тази линия L9, тъй като тя е най-нова и са направили, може би, да избиват инвестиция. Все още тя има отделен билет. Ако попаднеш на терминал 2 на летището, има метро, но така ли че има и влак. Така че качете се на влака до Пасеж де Грация, до друга спирка централна и оттам си прекачете. За спирката на влака има машинки да си закупите билети с карта или брой. И това е, ако имате въпроси, съм на линия.